Здравейте всички и добре дошли на епизод номер 128 на нашата поредица на FIFA 23 Ultimate Team Road to Glory. Музата ми се върна, чувствам се по-добре, разрешиха се някои неща, нещата са по-окей, отколкото бяха. Чувствам се готов да стримвам, готов да снимам, така че съответно ще го направим това. И днеска я изпуснали едно много готино промо, което е Trophy Titans, където са пуснали и ето тук един много интересен играч, Денис Бекхам. Ако сте гледали едно клипче, напишете Денис Бекхам коментатор или коментари, ще разберете за какво става въпрос. Но картата е доста висок оверал и е фри, което е много интересно. Не знам, не мисля, че са правили такова нещо до сега, но имаме 27 дни да комплитнем обжектива, който е доста интересни неща има. Ще го направя най-вероятно абсолютно всичко на Squad Battles. Може би с тези по-горните версии има вероятност дори да играя в... защо не и в Rivals, така че да, нямам проблем. Тук съм окей, успях да взема единия играч и така цяло не съм правил много неща, но играх горе-долу. Имаме някакви неща, които съм направил. Много съм близко до това да приключа с слабсовете. Трябват ми само още два. И ще имаме ето това. Те реално и мисля, че трябва да пуснат още два, така че силно се надявам да не го предсакам по някакъв начин. Но ми трябва още буквално два и ще го приключа. Другия състав го дадах. Дано да успея да го направя. Ако не, здраве да е, няма нищо. Не съм направил нищо, кой знае какво. Дадах само 85к за един пакет. Но и ни дават един 85 плюс, мисля, че пакет, нещо е такова, някакви играчи и един под наем. Един от 5. Сега ще видим кой мога да изберем тук. Тук аз виждам само една опция, която е Зинедин Зидан. Просто не виждам кой логично, реално ще вземе някой друг, който веднага още тази вечер ще го пробваме. Тази карта изглежда мега яко. Имам и доста мачове на Женуа и него също ще изпробваме. Имаме пакети, които трябва да отворим сега, но това ще го направя след една секунда, когато започна и с стрима. Имаме пакетчета за отваряне. Първо, 81 плюс Rare Gold Player. Това са от Objectives, от някакви Objectives, някакви работи. Още е хубаво да ми се падне сега един от тия Trophy Titans, ама няма да стане. Ще бъде много, много красиво. Си намаля малко светлината. Тук имам много хубави пакети. 85 плюс двама играчи. Нека да видим. Помислих, че е Халанд, бе, брат. Добре, окей. By the way, тази карта не изглежда зле. 5 star weak foot. Вау. Добре. Започваме днеска добре. 85 плюс player pack. Аре, момчета, да видим от тука. Добре, нека. Шотландия, left back. Робъртсън. Окей, всичките бекове на Ливърпул ги събрахме. Това е добре. 5 играча над 85. Е, тука е пакета, момчета. Отваряме го, да видим. Моля ви се, Trophy Titans 1. Не. Франция? Right wing? Хонорат. By the way, картата изглежда мега добре. Просто сме в толкова напреднал стадий на играта, че тоя Inform, дето е, брат, 5 star weak foot, 4 star, 4 star weak foot, 4 star skill moves, мога да играе насякъде отпреде, сигурно е 15к. Не повече от 20. Да, толкова. А, вижте какви статсове има. В смисъл, мега добра карта е. Трябва да ползваме някъде тренд. Мисля, че е окей това. 87 го даваме. 86. Мисля, че ще имам достатъчно пари да го направя този отбор. Този пик. Добре. И Александър Арнолд се връща. Това е добре. Облизам също, защото имам чувство, че от тук ще падна в шапак на Trophy Titans Лусио. Ти представяш си да го бях пакнал наистина? Не мога да се оплача. Тази година ми спана Пеле. Така че не мога да бъда алчен, не мога да бъда нагъл. Мога, ама няма да бъда. По-скоро. Отивам кариера. Хиро ли правиш? Yes, бро. Да не бъгна нещо, верно. Не бе, да го даде. Интересно. Дадах Маркес, който... не съм пакнал никой от Trophy Titans все още. Но най-вероятно няма и да пакна. Но ти получи апгрейд. Еми той играе най-малкото, което ще получи апгрейд 2. Защото едно, че играе,
Друго, че 100%... Ей, не знам дали ще има чиста мрежа, ама... Да. Браре, отваряме момчета и да видим какво ще ни се падне от тука. Италиано Ел Шарави. Да бе, бега от тук. Ел Шарави. Така. Имаме 87 плюс FIFA World Cup or Fantasy Foot Hero Player Pick. Аре, момчета. Един Динатале. Виждам тука Динатале. Аре. Ти оти се, брат. Не е лош пика. Еми, като за супер съп е супер. Супер съп. Колко струва? Чу! Че добре е. Ще пробваме да видим дали ще стане. Мисля, че е окей, бе. Само на то трябва да сложим някакво кемистри стайлче. Колко се оценяваш от 1 от 10? 6? Стабилна шестица, брат, бих казал. Какво да му сложа на тоа, бе? Снайпер? Снайпер рекърдс. Брат, Тотнам да спрат да си уволняват треньорите първо, тогава мога да говорим за нещо по-сериозно. Не, че нещо. Добре, бе, защо? Какъв кемистри става да му сложа, бе, брат? Финишер, бе, брат. Какво се занимавам с глупости? Или хо? Финишер, бе, брат. Тъй, ингейм ще бъдем 4-3-2-1. Ето така. Ако някой иска да види. Инструкциите са такива. Първия матч. All Stars FC. Майко мила. Бекам бинагите. Окей, окей. Няма Мбапе, което е окей. Аз обаче имам Пеле. Групата в Дискорд е в момента нещо, се е бъгнал линка, който трябва да оправя. Но цъкам сега и не мога да го оправя, но при първа възможност. Ще го оправя. Ей, сега ще го оправя, брат. Аре, Пеле. Браво, едно. Уху! Е, бах ти как мазе. Това какво беше, бе, брат? Това какво беше, бе, брат? Ало, Байран! Копа кабана! 3 на 1, браво! 7 up, не! Ало, Байран! 4 на 1. Еми, нормално. By the way, много добре се откриват отпред с тази формация, бе, човек. Хареса ми. Сега разбирам за какво е цъкат всички. Добре. Реално, ако са ви интересни такива филми, да. Мога да гледате. Аре, от тук пакваме Трофи Тайтанс. Бум, Орис. Орис с месо. Какво има тука? О, още един 84+. Ча да го отворим да видим. Нещо интересно, дали ще пакнем. Гледаш сега тук яето, ре, мале, направо, не знам. Това горе ще няма да го късам. Не, нищо няма късам, бе, брат. Вече няма късане на тениски. Беше каквото беше. То няма ми останат тениски. Добре, някакъв борт. Аржентина. Сием. Родриго де Пол. Ей, вах, спор. Вандерсар. О, вау. О, вау. Това има кинти обаче, а? Го. Ех, бе, брат. Молеца, брат. Молеца. Ама молеца не се радвай, брат. Мисъл, цъкай си просто играта, да не гледаме селебрейшн, че не е много приятно. А така. Пеле? А? Шу! Аре, браво. Зависи сега, нали, на кой футболист екипа. Е, бах ти играта, брат. Вкарва ми... Марта, бе, брат. Без да иска, бе, брат. Фаща ми е, дясно. Е, фаща ми е. Да не кам за какво е фаща. Много ме дразнят хора, които си гледат повторенията. Честно ви кам.
Моля те. Браво, Мбапе! О, ме кефи Мбапето. Же, май искат да го накарат сам да си тръгне, да я знам. Само много се излагат тия момчета. Килиан Мбапе! Много е добър. Много е добър. Човека покрай мене и ми я взимат. Мбапе! Мбапе! Хетрик. Килиан. Мбапе! И яде ми са банан, обаче им чуш, че ще ме направите леш, ако изям някакъв банан на стрим, защото да я знам. Ще ме помислите за някакъв, не знам. Найс. Напомнете ми, брат, че забравям. Наистина забравям. Майнян. Новата карта. Вау, с... Вау, 3 голди играча. Вау, оригиналния Рашфорд. Нали, но по друг начин не мога да наранят Фенетен Сити, защото ние мачкаме наред. И аргумента просто е... Ало Байран, 1-0. Ама аргумента е, нямаме фенове, нямаме история. Няма проблем, брат, ние имаме 5 титли в последните... В смисъл 4 титли в последните 5 години пак. Така цяло историята е и това. Мбапе! 2-0. Луси от Плеер Пик. Браво. Браво. А, да бе, видях бе, брат. Да се паднат с това. Оуу, Копа Кабана 3-0. Мале, тази схема е много опи, бе. Мега опи, бе, брат. Да, а пък и аз мисля, че примерно Грилиш ще изяде Кансело в момента във формата, в която е. Не че нещо. Грилиш в момента ни е... Смея да твърдя най-информ играча. Той срещу Лерпо беше нереален. Може би някакво такова да се надъхат по някакъв начин да заиграят мега добре в шампионската. Оле! Оле какъв Копа Кабана. Много обичам да копвам. Топ играч. И хубавото е, че е млад. Има още на къде се развива. Не бе, брат. Как така ще падне в него? Пеле, бати атаката, брат. Не знам и аз какво направих. Мисля, че просто го пази. Ей, тук стана много лошо. Как мина и той не знае, бе, брат. И той не знае как мина. Ехе, го. Го. Ехе. Какъв късметлия, бе, брат. Мбапе, виж го какво прави, брат. Въобще не е надценен, брат. Добре. Добре. Пеле. Майко, каква атака. Контратака. Леген. 1-1-1. Добре, бе, брат. Каква е таз преса, дед прави тоз? Засада? Няма. Мбапе. Браво, бе. Килиан. Много е добър, брат. Карал някакви смени и сега ще променя мача, брат. Това е нереално, брат. Това е нереално, бе, брат. Как му минава топката, бе, брат? Зидан. Ае, приключвай до боя, брат. Брат. Четири от четири. Добре сме. Всички реално са в ротация, в смисъл всички. Тапсоба. Найс. Найс. Не знам дали осъзнавате колко добър е Мбапе. В смисъл... мега добър. Батман Рамос върху... Александър Арнолд. Вау! Най-накрая му използваем Ривалдо. Сметни. Не знам, без же не мога да напаснат отбора покрай него и да се възползват според мен максимално от неговите възможности. Ей, много хубав гол. Копна ма много хубав. Ехе. Бах ти гола.
Ало, Вайран, 2 на 1. Връщаме. Айде, ало, Вайран, браво! Шави или Пеп? Може би най-добрият менеджер в историята. Други е от 3 години менеджер. Мбапе. Мбапе! Бум! Пеп Гвардиола колко футболисти ги е направил. Мбапе! Айде! 5 на 2. Шу! Хиро! Може, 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 може! Една с Нюкасъл има там Ширър. Да той Кен даже и това няма. Ето там като цяло са някакви бонуси, бе, брат. Гари Невил, добре. Фил Невил го стояй. Гари Невил. О, 5 победи. Найс. Кой мисли за Гави в Ман Сити? А, не, мерси. Педри, да. Ма Гави. Гави ми е някакъв бонус, брат. Не, че нещо. Така. Чай си отвориме сега наградките. Гари Невил е с класи над сегашните. Няма да коментирам. Варди? Говорим за Хари Кейн и той ми се падна. Смятни. О, вау! Кейн Верати, добре. Сегашните футболисти са по-добри от предишните, бе, хора. Смисъл, не знам дали го осъзнавате. Колко са добри сегашните футболисти. Като физически, като тактически, технически, сравнение с примерно преди 10 години. Просто разликата е огромна. Примерно Кайл Уокър и Гари Невил. Сега глупости. Сегашните са по-чупливи, защото играят по 60-70 мача на сезон, брат. Едно време е нямало толкова много мачове. Разбираш ли? Смисъл, и не са играли чак-чак така. Сега имаш 10 турнира, имаш нациите, имаш националния отбор. Супер много турнири има. Ди Мария? Затова всеки се прави на тактик, защото трябва да надхитриш опонента, не мога да... не става, брат, трябва да си една идея по-добър. И по някакъв начин трябва да го направиш това. И хората експериментират, пробват някакви нови неща. Ехе! Гатузо, да. Го. Не, че нещо. В момента няма много... available така треньори. Уф. А не трябва да е тъй, трябва да има някакъв гап, ма то няма, защото реално много црикат. Как да не се дразниш, брат? Сега имаш някакъв играч, примерно 15к, дето е 80 му е с всичките атрибути, брат, примерно. Да, бе, нормално да те настига гол от Ван Дайк. Просто ти казвам, че няма никаква лойка в тия статуен, тия атрибути са и така просто, брат, да я знам смисъл, за фасон на картата просто. Няма ти като видиш това група, какви... Бейтар Балев. То да не е някакъв българин, бе. Имаше момчета, и аз съм играл с момчета, които бяха много добри, ама просто... Автогол ли си вкара? Да си жив. Изплашима. Да си жив и здрав, брат. Чужбина не е така. Его при ние играхме с Тотнам, то Рико Льюис направи грешка. Следващия матч пак си игра. Просто защото знаят какво има като умение. Видях.
Майко, каква контратака. Да бе. 2-0. Го. Файн е реално, брат. Тая игричка, брат. Тая игричка просто. Айде. Айде, още един гол. Ай, нереално. Аре. Е, да бе, да. Чакай още малко, брат. Още малко чакай преди да ми смениш на Стоунс. Брат, защото аджиба. Добре. Така. Брат, неговия играч му са пречка, аз не мога да я взема, бе, брат. Обяснете ми го тоя пас. Гледай, гледай. Стига, бе, брат. Моля ви се, бе, човек. Моля ти се, бе, брат. Аз съкъм, защото ми е приятно да играя, докато вие гледате. И си говорим. Иначе... Футчам да седна сам да играя, ако не снимам, примерно. Никога. С нормален дрибъл, не да правиш 16 степ овъра и скил мувс. С дрибъл. Да надиграеш играш с дрибъл. Невъзможно е. Това какво стана тука? Кариера, да, нормално да изцъкаш кариера, брат, аз те разбирам напълно. Напълно нормално е да изцъкаш кариера. Найс. Не знам какво играем в момента. Туп. Шано работа, брат. Еми, забрал съм да запиша аутро на епизода, но сега ще го направя. Искам само да ви кажа, че този клип, като го гледате, може би ще е около 6 часа, 7 часа, 8 часа, не знам кога ще го гледате, но в 9 часа събота ще има стримче. Ще стримам веднага, когато свърши матча на Сити с Саутхемптън, така че ви чакам веднага след това. Аз ще пиша и в групата в Дискорд, когато ще апдейтна линка в описанието, така че се присъедините. Там казвам, когато винаги влизам на линия, защото YouTube понякога не дава. Тук днеска успях да изиграя малко няколко мача с Дъч играчи, но това ще го довършиме. Намираме се на FUTCHAMPS в момента 2 от 2. Смисъл 2 от 4. 2-2 сме, реално. Две загуби, две победи, но да, надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, коментирайте, харесайте, абонирайте се. Падна мисъл Алло Байран, пишете в коментарите на вас кой ви се е паднал. И ще се видим в следващия епизод.